Здравейте, казвам се Михаил Попов и съм от фондация Безопасни улици от Валя. Впоследствие, заедно дори с помощта на Сдружение SOS ПТП, създадахме и клуб Безопасни улици, който вече действа в цялата страна. С Сдружение SOS ПТП се познаваме, откакто е създадено това сдружение в град Бургас. Малко след създаването му, председател на сдружението Кристиян се свърза с нашата фондация Безопасни улици от Валя и с желание да се сътрудничим. Първоначално, като се появиха те, подходихме малко с недоверие към тях, защото си мислихме, сега пак тук някаква нова неправителствена организация се появява. Що така? Се чудихме за какво става въпрос. Впоследствие разбрахме, че те всъщност не са като другите неправителствени организации, а се занимават предимно с това да помагат на пострадали от пътно-транспортни происшествия. И което на нас не се видя като нещо много хубаво, защото доста от хората, които са пострадали при такива инциденти, не са наясно какво да правят и какви действия да предприемат, и доста често заради това съответните хора, които са направили това нарушение и са причинили това нещастие на тях, доста често остават ненаказани. След първия ми разговор с Кристиян Киров се разбра, че имаме много допирни точки относно идеите как да се въздейства за подобряване на условията за безопасност в нашата държава. И след това направихме няколко инициативи, които нямат аналог в България. Една от инициативите е с така наречения инспектор Хитами, който е един весел хипопотам, полицай, който следи за безопасността по улиците. Направихме няколко инициативи с инспектор Хитами, най-вече с децата. Децата го възприеха много възторжено, много бяха въодушевени от тази идея и въобще всичките инициативи, които направихме с него, и идваха с огромно желание и участваха в тази кампания. Направихме няколко инициативи за Главно училище по безопасност на движението с инспектор Хитами и интересът беше доста голям. След време направихме един протест съвместно с тях против неспазващите ограниченията на скоростта шофьори в населените места. Успяхме да направим протеста в 9 града. Протеста мина доста добре и се възприе доста така от хората. Интересното е, че получихме голяма помощ от общините, от местната власт и от КАТ във всичките тези градове. Мисля, че много добре се съдействаме с Сдружение SOS ПТП и се надяваме занапред да продължим така. Искам да призова хората, които
гледат това да имат доверие както към тях, така и към нас, и за всякакви проблеми относно безопасността по улиците могат да се обръщат и към тях, и към нас, и трябва да знаят, че проблемът ще бъде решен.